на ретроавтомобили в Шумен започна петият международен карнавал на плодородието. Над 3000 участници от България, Грузия, Сърбия и Унгария ще пресъздават обичаи от своите страни, свързани с плодородието. Сега на пряката ни линия от пъстроцветния карнавал е нашият репортер Здравка Русева. Вероятно вече я виждате и на вашите екрани. Здравей, Здравке! Сигурен съм, че в това хубаво време при теб трябва да е пъстро и радостно. Здравейте от Шумен! Тук вече карнавалният дух е обзел целия град. Началото на шествието, пъстроцветно и атрактивно, започна преди час. Карнавалното шествие беше открито от византийския император Юстиниан и българския владетел хан Тервел. До тях каменоделец изсича върху скалите на Мадера образа на хана, утвърдил българската държавност и който хиляди българи избраха за глобален символ в кампанията на Българската национална телевизия. Плодородието е представено по различен начин, но доминиращ е хумора. Своя остроумен подход някои от участниците са описали и в Рим. Участниците в карнавала пресъздават многообразието от земеделски продукти, които се раждат от плодородната българска земя. Здравке, започна карнавала с парад на ретроавтомобили. Видяхте ли интересни стари модели в Шумен? Да, наистина моделите са много интересни, защото някои могат да се видят единствено вече в каталозите. Например, Мерцедес от 30-те години. Атрактивна, любопитна такава подробност от този автомобил е, че първият собственик на този автомобил в деня, в който си го е купил, си е купил издание на местния вестник и това е атракцията. Този вестник продължава да стои в автомобила, независимо, че е сменил няколко от собствениците. Интересен беше и автомобила Citroen, който така предизвика овациите на публиката, и Ford модел. Справка на организаторите не е могла да установи от коя година е този автомобил. Благодаря ти, Здравке. Благодаря ти. Пожелавам успех на карнавала. Явно при теб нещата наистина са интересни и атрактивни.